Каква е основната цел на платформите? Основната цел на платформите е да ви задържат колкото се може повече вътре. И така работи и алгоритъма. На TikTok, на YouTube, на Instagram, на Facebook, на Twitter, абсолютно навсякъде. И защо нямат значение толкова харесванията, споделянията и коментарите? Не казвам, че не трябва да се правят, но сега ще ви обясня точно къде и кога, какво ще целите да направите, за да ви се получи добро съдържание и алгоритъма да го хареса. Голяма част от потребителите са пасивни. Аз като влизам в социалните мрежи, не харесвам нищо, много рядко коментирам нещо, камо ли да споделя на приятел. Това не ми се случва, защото нямам приятели най-вероятно. И т.е. как алгоритъма разбира, че нашето съдържание е качествено? Щом повечето хора са като мен и не харесват, не коментират, единствената метрика е колко време ще гледат видеото ви. Това е най-важното нещо, към това трябва да се стремите. След малко ще разгледаме и ще разбием няколко клипчета и ще ви обясня защо са станали вайрал. А до тогава ще ви дам един пример за алгоритъма и как работи. Когато изгледате някое футболно клипче, дори да не сте фен на футбола, дори никога да не сте гледали футбол, след това в следващите 20 до 50 рила ще ви излязат още поне 2 футболни видеа. И ако се задържите вниманието на тях, ще ви излязат още 2. И така ще продължи, докато тази тема не ви омръзне. А като на някоя кампания се целите да направите по-висока ангажираност, т.е. да има повече харесвания, повече коментари, това става по съвсем различни начини. Но ще ви разбия цяла кампания за ангажираност в следващите модули. Сега говорим само за алгоритъма. Разликата между платформите. Да кажем, сложим TikTok и Instagram за пример. В TikTok още първото ви видео може да стане вайрал, 100 000 гледания, милион гледания, няма никакво значение за TikTok. Там, ако качиш нещо интересно, просто се гледа. Докато в Instagram и Facebook е малко по-сложно. Там дори да ти е много качествено съдържанието, много вероятно е да не гръмне. Защото Instagram и Facebook искат да видят повече отдаденост, че качваш често, че свързваш с нови хора и ги задържаш в платформата. Колкото повече ги задържаш, толкова повече ще бута алгоритъма към различни хора и повече хора. Как работи този процес на разпространение? Първо, видеото ви ще бъде показано пред 500 човека. Представете си една група от 500 човека. От тях, ако половината останат да го гледат през по-голямата част от видеото, веднага ще го изстреля към другия басейн с 5000 човека, другия пул с 5000 човека. Това е левел 2. Ако оттам хората също се ангажират, и под ангажират има предвид, гледат поне половината видео, това ще го изпрати към следващата група между 50 и 100 000 човека. Точно там е границата, за да разберете дали вашето видео ще стане вайрал или ще си остане там. Там процента на гледаемост трябва да е доста силен. Над 50% от хората трябва да гледат над 50% от видеото, което не е лесна задача. Но с правилната система няма нищо невъзможно. За всяка ниша, за всеки продукт, за всеки човек има как да се приложи в системата и видеята му да гърмят. А това ще ви го покажа още в следващия модул. Но преди това да поговорим за нишите. Разбрахме за първото видео, какви очаквания да имате от него. Сега за нишата, която сте избрали. Вие, ако не сте personal бранд, личен бранд и не качвате неща за себе си, за живота си, за ежедневието ви, за характера ви, тогава вие сте нишови. Моята ниша е социални мрежи. Тоест, мен са ме последвали 5000 човека заради нещата, които им показвам в социалните мрежи и се радват на съдържанието ми. Но, утре, аз ако реша да кача нещо за кодиране, естествено, че никой няма да гледа това съдържание от моята аудитория. Защото първо то се показва на последователите ти, на 500 човека от последователите ти. Ако тези хора не останат и 2 секунди, това съдържание просто ще спре. А ако искате клипа ви да се прехвърля в подобни ниши и да излиза на хора, които търсят подобни неща, като например ако искам моето съдържание да излиза на хора, които търсят микроинфлуенсъри, social media маркетинг, как да правя вайрал видеа и подобни теми свързани с социалните мрежи, аз искам SEO-то ми да е добре, за да може да излиза на останалите. Вече хаштаговете не работят толкова добре, но пак се отплеснах, това пак е за друг модул. И само последно нещо,
Трендовата музика няма да ти направи трендово видео, подявалите. Не може да слагате просто известна песен, само защото е известна. Трябва, ако е тъжно видеото ви, да сложите тъжна песен. Очевидно. Ако е весело, да сложите весела песен. Ако е напрегнато, да сложите напрегната песен или мелодия. Очевидно, но много хора не го разбирате. А най-важното, как да си тренирате алгоритъма, за да свързвате с хора подобни на вас и съдържанието ви да се гледа от повече хора, които са във вашата ниша. Сега ще ви кажа точно как става. Търсете видеа във вашата ниша и когато ги намерите, ги гледайте до края и после скипвайте абсолютно всичко останало. Аз лично имам втори профил, от който си гледам простоти, но от първен профил се гледат само стойностни неща. Всичко останало се пропуска, за да може така алгоритъма ми да знае, че аз съм тук за това. Аз бих останал само заради това, аз се занимавам с това и да ме препоръча на такива хора. Отделно, това е начин да гледаш инспирации, да виждаш какво работи на другите пазари, да тестваш и да копираш. Професионално, естествено, ние не крадем. Ние копираме. И сега ще ви покажа как да копираме перфектно. Отивайте в следващия модул.